Не. Отсрочването е отказано. Имате 7 дни да платите или ще ви конфискуваме оборудването. 7 дни ли? Конфискувате? В смисъл ще го вземете? Донесох ви бургер. Не ям месо. О, Боже. Въпросът е приключен. Лицата ви ме натъжават, така че си вървете. Моето лице? И си вземете. Има картофки, ядете ли? Вървете, имам работа. Точно този пробив чакахме. Заболяха ме зъбите. Кои сме ние? Групата, нашата недооценена, но яка банда Ити Бити Дити Камити, в която сме с сестрите ми и лошото момче Питър Пескадеро. О, вярно, групата. Това ли е името? Да, търсехме свое звучене и най-сетне го открих. Сега те спипах! Хайде! Зик, по-леко! Ау, извинявай! Ще отида и ще му кажа да. Не, няма. Ще му кажа не, връщам се. Не мога. Да, мога. Мога. Да, мога. Зик, слабините ми! Не, няма. Друг път.